Казвам се Ивайло Янчев, на 32 години съм, пожарникар в първа районна служба пожарна безопасност и защита на населението град Варна. Нашата професия е екипна. Аз съм зависим от колегата до мене, както и той от мен. Липсата на кадри е значителен. Вече аз съм 12 години, смяната ми е от същите хора. По принцип смените са определени. Когато се паднеш на дежурство, се работиш на празник. Случва ми се да пропусна 2 Коледи или Нова година посрещане, или рождени дни. Това е лошия момент да чувстват моята липса за сметка на службата. Старая се, когато съм в почивка, гледам да обръщам внимание основно на тях, но няма как, службата си служба, малко или много, също и тя навлиза в личния ни живот.